И здравейте хора, днес ще играем на Park Tycoon 2. Минах туториала, защото не е толкова забавен. Не, всъщност си е забавен. И получаваш пари за първите ти влакчета, така да го кажем. Това не е точно влакче. Добре. Нека да започваме. Колко пари имам? Добре, имам 9000. Нека да видим нещо, което може да е малко, но все пак забавно. Охо-хо. Окей. Явно сега не мога това. Но ще сложа кончета. Добре. Опа. Добре, трябва да го щупя. Малко по-далече. Да можем ето така. И ексита ето така. Добре, слагаме така ще го направя. Не знам защо, ама добре. Имаме и влакчета, ама трябва все пак да ги пусна. Добре. Пуснахме ги. И супер става за сега. Но хората ще искат... имаме все пак кошчета. Бяха свързани. Извинете за това. Просто и братовчет ми е тук и без да иска. Да, иска да слуша музика и да. Извинете. Не е никой виновен според мен. Добре, тази иска нещо. Нека видим. Добре. Иска малко щандове. Да, за ядене. Бургери. Нека да видим друго. Слагаме и за картофки и за пица. Супер. Добре, значи и братовчет ми иска да играе. И той ще се включи, но в тази игра мисля, че не може да играем. Само ще се включа в играта, няма да говоря. Да. Добре, според мен стана добре всичко това. Охо-хо. Но нямаме толкова много пари. Трябва да вземем пари. Добре, нека видим. Daily bonus. Уоу, супер. Не, аз не съм взел мисията. Не, или съм я взел. Направил съм и не мисля. Добре. Или съм натиснал нещо грешно. Добре, слагаме още едно влакче. Ето това. Ехе. Това е огромно. Аз къде трябва да го сложа това? Искам някъде да го сложа това. Може... Ето така да го... Опа. В другото поле. То... Само това струва толкова малко. Да. Явно не съм разбрал.
искам ето това да взема. Обръщаме го, слагаме го така. Добре. Това е входа, мисля, и това е изхода. Я да видя в другите. Да, това е входа. Добре, братовчет ми влезна. Ето ми го. Юпи! Добре, той е играл играта. И това е добре. И чакай, не, обърнал съм нещата. Обърнал съм нещата. Не съм. О, супер. Мислех, че съм обърнал нещата. Ето така да се влизам. Аз се качвам. Изчакай да не е отворено. Ето, сега може да скачваш. Дано така да е. Изчакай да видя откъде може да се влиза. Оп! Имаме мисия. Добре. Иска някакво влакче, не знам точно. Аз не съм толкова запознат с играта. Тя като и правят доста апдейти. Аз не го знам. Добре. Тук. Не. Какво искаш? Иска някакъв. Не знам как се слага това, което искаше. Не знам, просто може би го махнах. Добре. Мисля да е това за видеото. Мога да ви кажа, че мога да се развивам малко с пари и да слагам влакчета зад камера. И до нови срещи!